До каква степен миналото е обвързано с настоящето, а и бъдещето ни? Отговорът дава книгата на Валентин Вацев «Актуалността на миналото», в която автора дава своята гледна точка, че миналото не е просто един своеобразен килер, изпълнен с стари и ненужни вектори, а напротив, то е актуално, насъщно, продуктивно и дори може да очертае бъдещето. В настоящото издание Валентин Вацев събира стати и есета, в които аргументира своята теза и гледна точка, която категорично се противопоставя на иллюзията за времето и за миналото като ненужно движение назад към нищожността. В неговите неясни глабини разбиращото око на изследователя провижда очертания, които са всъщност или поне могат да бъдат очертания на бъдещето. В този смисъл миналото не е това, което е било и вече не е, а е това, което е и което може отново да бъде. Геополитика, културният смисъл и значение на българският народ, една нова политическа идентичност и още много интересни размисли за всички, които се интересуват от политика, ще откриете в книгата на Валентин Вацев, актуалността на миналото.